Грипна епидемия е обявена от днес в община Варна и областите Русе, Кюстендил, Враца и Монтана. Ограничават се провеждането на профилактичните и планови действия в лечебните заведения, детските и женските консултации, вакцинациите и свижданията в болниците. В момента средната заболеваемост е около 190 на 200 хиляди души. Пикът на грипната епидемия се очаква да бъде именно през тази седмица, а след това да спадне. Заради грипа стотици училища в страната преустановиха работа. В е обявена грипна вакансия до 7 февруари. В Ямбо тя е до сряда, 31 януари. На територията на община Габрово за неучебни са обявени дните 30 и 31 януари. В област Хасково грипната вакансия в общините Хасково, Любимец, Симеоноград, Харманли и Стамболово се удължава до 2 февруари включително. До същата дата няма да се учи в общините Бургас и Димитровград. От просветното министерство увериха, че няма основания за притеснение относно приключването на първият учебен срок. На 5 и 6 Февруари е междусрочната вакансия, а от 7 февруари започва вторият учебен срок.